още в първите записки на Рихард Вагнер за Пръстена Нибелунга, а това е времето 1848 година, той написва в своите бележки: от утробата на смъртта и нощта се ражда един род, едно племе в подземното царство на Нибелхайм. Тъй като имаме сцени ари по 50 минути, ние да накараме публиката и тя да бъде бдяща на всяко едно нещо, което се случва на сцената. Сега ще започнем с началото, където е изключително важно ние да отидем към тези, както ги наричам аз, безразсъдни сексуални желания в игра на трите дъщери към това грозно джудже Алберихт. Ми навършиха се малко повече от 50 години, в които аз се посветих изцяло на това изкуство. Така че друго не мога да правя и не съм правил. В всеки ракурс от един творчески път, посвещението на оперния театър е съдба. Оперната режисура е изкуство, което се разполага в разтварянето на всички жанрове на изкуството. На първо място музиката, защото операта е театър, изразен чрез музика. Това е живопис, скулптура, всички изкуства, които визуализират музиката. Така че моят принцип е да дадем прочит на музиката в пространствата на сцената, така че музиката да се разположи по най-удобния начин в служба на театъра. Това може да наречем с две думи какво е оперната режисура. Партитурата да се чете по вертикален и хоризонтален начин така, че всички инструменти на сцената да се слеят с изразните средства на актьорското майсторство, на израза на персонажите на сцената, така че сцената и оркестъра да вибрират в едно цяло. Тогава в този единен синтез на звучение на цялата органика на театъра, музиката става изразител на едно театрално действие. Режисьор работи от първия миг на тази бременност, да я наречем, в която се ражда един творчески замисъл с художник, с ателиета, с конструктори, инженери, реквизитори, художници. Всичко това, което дава на режисьора онази база, с която той провежда своя замисъл. Това пътуване в времето и пространството е един много дълъг път. Един творчески процес продължава много дълго време, за да може той да бъде уверен, убедителен и реализиран по най-добрия начин. В най-ранните ми години, както всички деца, си играят. Но аз виждах в тази игра едно театрално действие. И имах възможността така да виждам нещата, че те като че ли стават на театър. И с куклен театър съм се занимавал, но преди всичко с марионетки. Тогава в София нямаше никакви такива признаци на марионетен театър. И това съм правил. Това наистина е едно голямо приключения в изпитания, които в последствие много помагат. Идеята за тези батути е именно тази. Да покажем още в самото начало тези спокойни води на реката Рейн, които започват от ми бемола на контрабасите. И в продължение едно дълго фраседжио тези контрабаси дават спокойствието на реката Рейн, която тече. Постепенно влизат на си бемол други инструменти, фаготите, след тях пристигат валтхорните. Като студент аз заминах за Байройт и бях един от малцината, които заминаха на един младежки фестивал в Байройт, меката на Рихард Вагнер.
И когато наистина в Байрут аз попаднах в продължение на 3 седмици, имах усещането, че духа на Вагнер се вселява в мен. И това обладаване беше много силно. И аз тогава реших, че ще направя подобен театър и в София. Бях на 22 години. И реших да направя по мой вкус и стил една младежка камерна опера. Тя се беше официална и трябва да кажа, че директора на Софийската народна опера, тогава народният артист Димитър Узунов, ми даде възможност да репетирам на малката сцена, на 6 етаж на Софийската опера. Главна дирекция Българска музика тогава ми даде своето доверие и ми предостави един стар камион и един доста така почти баркуван автобус, но функциониращи. И ние тръгнахме на гастроли в страната и отирахме там, където никога оперен крак не беше стъпвал. Аз изнасях една малка лекция пред публиката, защото заселението беше абсолютно неграмотно за опера и трябваше да разкажа съдържанието. Хвърлям смокинга, хващам завесата и започвам да отварям и да започна спектакъла. Трябва проверка там. Дайте да видя сам. Не се съмнявайте, излишни ядове не си създавайте. Лисо се трябва, се трябва, се трябва, се трябва, се трябва. След това местим декора и на другия ден в друг град, така нататък. Това за мен беше едно голямо калямане. Бях на 20 няколко години, след това отидах войник. Така че най-талантливите студенти увлякох и тръгнахме да правим опера по всички краища на страната. Бяхме и в Полша, бяхме и в Гърция. Направихме много хубави вече анонси, че освен камерни хорове и квартети и камерни оркестри, може да има и камерна опера. Стана така, че дойде друг директор на Софийската опера и каза, че две опери в София няма да има. И тогава ние получихме благодарност и благословия от Благоевград и там преместихме операта. Така че това продължи с още по-голяма страст. Тогава се явиха за първи път в България с опери на Стравински, на Сутермайстер, на Пърсел, на Монтеверди. И въобще този жанр в продължение на 10 години се развиваше много успешно. Любов и хитрост от Хайден. Поклонници от Мека на Глук, отвличане от Сарая на Моцарт, аптекарят от Хайден, Серафина от Сутермайстер. Списъкът не е голям и годините не са много, само 6 сезона. Но за това време младежката камерна опера проникна и в най-удалечените кътчета на страната. И както казва главният и художествен ръководител Пламен Карталов, чрез малката камерна форма, трудна за интерпретация, но лесна за възприемане, провокира и онези, които за първи път отиват на опера. Тази младежка камерна опера обикаляше много фестивали в страната и в чужбина. Така че това за мен беше наистина едно много така благословено дело. Ние да имаме шанса да работим укрилени от хора, които искаха да ни помагат и така и стана. Мисълта за златото. Просто избродирай тази фраза на движение в една непрекъсната неустойчивост. Перфектно. Значи едно стъпало, второ стъпало и влизат вътре. Всъщност това е това. Едно стъпало, тук го няма. Второ буф. Добре. След това получих предложение от Министерството на културата да оглавя Русенската опера. Тогава обожаваният от мен Константин Илиев не можеше повече да изпълнява тези задължения и аз трябваше на 33 години да поема ръководство на Русенската опера. Поех един голям, професионален и много добър като имидж театър и на Русенска опера, която тогава беше изключително интересна и много добра.
Яните девет братя на Пипков, една магистрална опера, която беше по съвсем нов начин композирана в своята цинична изразителност. При интерпретацията на творбата днес залегна като идея схващането за големия български род. Рода като едно дърво на живота. Дърво род, дърво крепост, дърво дом, човек, съдба, народ. Репетицията беше един изключителен балет. Вътре имаше едни много интересни преплитания на рок-музика с музиката на Йохан Себастиан Бах. Там се развиваше библейското действие, а в това библейско действие имаше Исус Христос, Мария Мадалена, Юда, библейски герои, които не се харесаха на тогавашната власт и затвориха операта. Окръжването на партията забрани този спектакъл. Защо? Защото съм разнасял религиозна пропаганда сред младеща из града. Нищо подобно. Този спектакъл се играе над 100 пъти. Успяхме да се преборим тогава с конюнктурата, но създаде много проблеми. И фурора беше в това, че всъщност ние успяхме да прокараме една друга идеология. Четири години отдадох на Борис Христов. Това е един много важен период, тъй като този човек искаше да остави в наследство опита си и практиката си на млади оперни певци. Министъра на културата Георги Данов лично ме помоли веднага да замина за Рим, защото Борис Христов е получил мозъчен удар. И там има едно завещание, в което трябваше да се спасява вилата, която той беше дарил за Академия за усъвършенстване на млади български оперни певци. И аз отирах с цялата си тази моя мисия и така след месец-два-три той се появи в Рим. Аз подготвих с 6 преподаватели академичната подготовка на нашите млади български артисти, които бяха избрани от него чрез записи. И така започна. Но беше за мен един много интересен период. Аз зарязах моята професия на режисьор и отирах там да помогна на един великан, който заслужаваше да бъде подкрепен, уважен и укрилен, че той ще се върне към това, за което е мечтал цял живот. Да направи следа. Това е един човек вселена с едно звукоизвличане, което е неповторимо. Човек, който перфектно владееше знанията, как се работи върху текста, какво значение има текста в една роля. Той беше изключително полезен за мен като режисьор с неговото ясно майсторско отношение към работата върху текста. За мен това беше един голям урок. Аз имах щастие да работя с най-големите български певци. И с Гена Димитрова, с Николай Гюров, с Анатома Васинтова, с Никола Гюзелев, с Никола Николов, с Калуди Калудов, с Димитър Петков. Много са. Поклон и радост, че съм ги докоснал и съм работил с тях. Академик Карталов, това е костюм от Дон Карлос, Филип II. Да. Имам емоционални спомени с тази постановка, защото в нея участваха съвсем младите Севка Евстатиева, Калуди Калудов. В главната роля на Филип II имаше трима изпълнители – Николай Гюров, Никола Гюзелев и Стефан Еленков. Така че този костюм продължава още да се облича от поколения други артисти и през постановката минаха 4-5 поколения артисти. От 1988 година до сега това са повече от 35 години този спектакъл не излиза от сцената на Софийската опера. Маркезе, тука сиете. Юбилей си празнуваха и Гюров, и Гюзелев, и Анатома Васинтова, и Яна Димитрова, и Калуди Калудов, и Стефка Евстатиева. Всички, които
с които съм работил. Това е костюм от постановката Турандот. Турандот беше три пъти представена с тези костюми в Япония. И това е едно историческо гостуване на Софийската опера в продължение на много години, така че тези костюми са се разхождали по целия свят. Ето още един костюм, който е безкрайно тежък. Това е костюма на Алвизе. За първи път тази постановка на Джоконда беше представена като заглавие в Япония. С Гена Димитрова, с Никола Гюзелев, с Калуди Калудов, Бойко Цветанов и много-много други. Ако искате, можем да отидем на една малка разходка и до дамския гардероб, където ще открием също много интересни костюми от различни оперни... Да, там има уникални костюми. Постановки. Добре. На... Това са костюми, които бяха в Япония. Да. Майстро, разкажете ни повече за турнето в Япония с Турандот. Публиката как възприе заглавието? Имаше ли успех? Първият гастрол беше в 2000-та година. След това продължи 2002-та, 2005-та, 2008-та, 2012-та, 2015-та и 2018-та. Това са костюмите, които бяха създадени за Гена Димитрова. И естествено, моите лични спомени с Гена Димитрова, създавайки Турандот и Джоконда, са незабравими. И наистина беше едно много важно съдбовно за мене партньорство с тази голяма актриса. На тази сцена Гена Димитрова в моята постановка на Селска чест отбеляза своята 20 годишнина. И това беше един друг урок, когато тя кощо се беше върнала от Миланската скала и аз трябваше на 30 няколко години режисьор да бъда така в една схватка с нея, да й дам моята концепция. И тя с огромно уважение се отнесе с мен, станахме и приятели, след това тя участва в първото гостуване на операта в Япония през 2000-та година с Турандот и Джоконда. Имахме един уникален шанс да направим финала на Джоконда по един начин, по който японците бяха зашеметени. Тя трябваше в моята концепция да завърши в обървена от едни огньове. Гена Димитрова беше по един начин толкова деликатно поставена в сценичната ми интерпретация, че тя в огъня трябваше да се прости с живота си. Японците казаха, този театър трябва да гостува най-после в Япония. След Метрополитен, след руските театри, след Виенската опера, Ковангарден и така. И ние 4 години работихме за този проект. Почти месец те наблюдаваха аз как репетирам, т.е. доверие лесно не се получава. И казаха да, готово, подписахме договор и така отидехме с Турандот и с Джоконда. И това вече е продължение на много години, 7 пъти Софийската опера гостува в Япония. На тази наша среща с японската публика присъства и императора на Япония, с който имах лична 20-минутна среща. Малко хора това могат да се похвалят. Аз бях поканен от императора на такава среща.
Борис Христов казваше: български гласове с италианска школа. Много пъти съм се замислял върху тези думи и намерих моя отговор. Всички тези певци имаха едно друго отношение към професията, което днес в много млади колеги не може и следа да намерим. По съвсем друг начин отношението на тези артисти към професията. Работата на режисьора с актьора, тя е фундаментална. Имам и прозрението какво аз мога да взема от актьора и в едно взаимодействие, едно взаимовързане на концепция и на отношение към една роля, могат много, много интересни неща да се създадат за сцената. За да можеш да пееш напред. Добре. И да видим твоето грозно лице. Лепка е. Окей? Айде. Обаче, виж, за да се видиш, трябва да си наведен, да се покажеш. Да си наведен, да се покажеш. Използвай акцентите на всяка фраза. Хореографирай. Добре. Айде. Има много постановки в чужбина. Моите постановки са играни дълги години в Палм Бич, в Нью Орлеанс, в Америка. Имам няколко постановки в Бразилия. Освен гастрол на Софийската опера, съм гостувал и сам в Гърция. В продължение на 10 години съм поставял. В Словения, в Хърватска, в няколко града. В Сърбия, в Северна Македония, в Албания няколко постановки имам. В Германия, в Русия, в Букурещ. Още си играе повече от 26 години моята Аида, която поставих 96-та година и не слиза от афиша. В Полша, в Чехия, в Италия имам няколко постановки. Последната беше на летния фестивал Торе де Лаго. Това е починивия фестивал, където направих Ла Рондине, Лястовичката. На няколко площада в Япония имам постановки. Малки места, но много авторитетни, с прекрасна критика от най-големите италиански музикални критици. Набуко с Ренато Брозон в Северна Италия. На много места. Моята генерална репетиция за оперни спектакли на открито беше един остров в Адриатика, който се казва Црес. Когато ме покани директор на фестивала Даниел Марушич, каза: площада е твой, каквото искаш ползвай, само не носи декори, защото пътя е толкова тесен в острова, че няма как да мине камион. И аз тогава трябваше да огледам площада и каза: мога ли да ползвам всичко това, което е като сгради прегърнало площадчето. И създадох една сценография природна, която ми послужи да направя този спектакъл без декори. Това беше първата ми среща с едно открито пространство. На Царевец, чисто концептуално, аз исках самия исторически екстериор да участва в представлението. Тоест една постановка не да се пренася от един театър на открито, а напротив, там да се създаде спектакъла. Аз поканих лично композитора да дирижира и наистина Ивайло на Марин Големинов беше постановка на Ивайло, родена върху тази земя. И всъщност с художника Богоев Сапунджиев направихме един декор, който се срасна с историческата даденост на крепостта. Има една реплика: Ивайло, татари връхлитат, я вижте. И тогава си казах: добре, къде е това село на Ивайло? Я вижте, значи гори селото на Ивайло. Татарите са нападнали селото на Ивайло. Тогава намерих една поляна, Момина крепост,
И пожара всъщност със селото Невел остана няколко километра, но се виждаше. И когато всички се обърнаха да видят как гори селото Невело, изведнъж кмета на града подскочи и каза: пожар! И тогава му каза: спокойно, това е част от спектакъла, няма никакъв пожар. Мене ме интересува как една постановка се свързва с природата. Затова опера и природа, като един синтез на режисьорска хармония върху тези две важни, значими обстоятелства, са нещо уникално и нещо много интересно. Така че правенето на опера на открито между небето и земята е един свръх подвиг. Сцена на вековете. Дадох името на нашите оперни спектакли на открито. Това си беше наистина една сцена на вековете, защото там се родиха вековни представления. И сега продължава и аз съм много щастлив. Дай музика да не чуят. Стоп, благодаря. Два такта преди това. Има една пауза тук вътрешна. Тривай! Оперна площада се роди от една опера на стадиони в Бразилия. Бях поканен в Бразилия на най-големите футболни стадиони да направя Аида. Всеки месец имаше по едно представление, тъй като разстоянията бяха много големи и докато се демонтира декор и се пренесе в друг град, искаше време. И когато аз видях на футболния стадион Мане Гаринча в столицата Бразилия, как публиката се изправи зад гърба ми и започна като на самба да аплодира марша на Радамец. И тогава публиката ми подсказа и ми даде идея. Казвам: аз работя за тази публика, утре си тръгвам. Ами българската публика не трябва ли подобно грандиозно шоу и тя да се преживее? Площада беше затворен за месец и половина, защото ние сами строяхме трибуните за публиката. Взехме от операта червените килими, сложихме на жълтите павета, за да може така да бъде всичко много красиво и културно, като за спектакъл. И така се роди, след Бразилия се роди тази идея за Аида на площада. Тъй направихме цар Калоян, получи 100 годишнината Панчо Владигеров, княз Игор и вече тръгна. Една арена. Вижте, София не е облагодетелствана да има антични театри, да има летни театри. И тогава ние се направихме театър на площада. И беше една хубава провокация и за самото оперно изкуство. Тогава имаше 400 години от създаването на оперното изкуство в Флоренция. Публиката има нужда от този досег, защото за мен оперното изкуство е демократично изкуство. То не трябва да бъде затворено в рамките на квадрата на сцената и публиката да мисли, че е привилегия за нея да отиде на опера, облечена, нагласена и така. С нашите пространства на открито, които ни открихме с Софийската опера, ние показахме, че операта може да бъде изкуство за всички, опера за всички. Не само в Белгарчик, на всички места, където ние играеме, при една публика, която не е привилегирована. Напротив, тя е освободена, за да обикне операта.
близо 20 години съм наблюдавал това езеро, но все нямаше време нещо да се случи. И вече София има един летен театър на езеро. Виж, дали? Ето го! Под мое ръководство Софийската опера най-напред за първи път в историята си направи гастрол в Бразилия. Това беше 1988 година. Имах доверието на един продуцент от Бразилия ние да направим опери на Антонио Карлос Гомес. Тогава аз получих предложение по време на моите спектакли на Аида в Бразилия, продължение няколко години, да ми повярва диригента и каза, има една бразилска опера, която е много хубава, много мелодична, нека да я направим в София. Когато тук горе ни беше поставена, след това те получиха апетит за още една бразилска опера на Антонио Карлос Гомес. Казах, добре, но ние първо трябва да подпишем договор, че операта ще отиде в Бразилия, там да я представи. И така стана. Отирахме в Бразилия с операта Фоска на Гомес, при един огромен успех в Сао Пауло, в Форталеза, в Манаус, където в момента има оперен фестивал. След това дойде още едно предложение, което те финансираха. Това е операта Мария Тюдор с нашите изключителни тенори, като Румен Дойков, като Костадин Андреев, Красимира Стоянова, Румяна Петрова, Светозар Рангелов, нашите солисти, които изпълниха прекрасно и трите опери на Гомес. Така че това беше първото гостуване в моето ръководство на Софийската опера Бразилия. След това дойде идеята за Бълшой театър. Защо пък да не покажем и на един от най-големите театри на сцената? Тогава влязох в връзка с директора на Бълшой. Той каза, театъра е твой. Така направихме Яйте, братя, балета Корсар и четири опери на Вагнер. Президента Радев, когато беше дошъл да гледа Зигфрид, първата му работа беше как се представя Софийската опера. Отговорът светкавично на генералният директор на Бълшой театър беше впечатляващо представене. Особено Яните Дебрате, с което започнахме нашия гастрол. Той беше на новата сцена, там се играе и балета Корсар, а на историческата сцена, вече бяхме окупирали за близо седмица, там се разполагаше декора на Пръсенът Нибелунга. Четири постановки. Това бяха 9 камиона декори, реквизити, костюми. Аз бях уверен, че ще имаме голям успех. Получихме го. Критици са блестящи. И сега отново се връщаме към Бавария, точно срещу замъка Нойшвайнщайн, където духовете на Вагнер и Лудвиг II ни очакват. Първият път играхме Пръсенът Нибелунга. Интересното бе, че имахме публика, която вече беше в София. Това бяха гости от Англия, от Южна Африка, от Америка, от Австралия. Хора, които, вагнерианци, които следват вагнеровите постановки по целия свят. Една фанатична публика, която не изпуска вагнерова постановка по целия свят. Това са така наречените
Вагнерови дружества, обединени в една цел, да подкрепят с присъствието си театрите, които правят Вагнерови постановки. Ние видяхме стотици такива и в Софийската опера. Има разлика огромна. Но аз не давам нашата публика на чужата публика, защото нашата публика също умее да цени и нови неща. Така че имаме един малък кръг вагнерианци, но го имаме и те с радост очакват нашия Вагнеров фестивал, който ще бъде през юли, продължение на един месец с 7 Вагнерови опери вече в нашия репертуар. Most enjoyable, lovely. It was an exciting production. It's the best thing I ever saw, really. It was fantastic, it was amazing. It's really Richard Wagner. It was absolutely gorgeous. That's no doubt one of the most interesting and most beautiful rings all over the world. We're absolutely out of this world. Fantastic ideas of Mr. Kartalov. Absolutely superb. Имаше един инат, като че ли в вокалните педагози, в българските диригенти, да не се докосват до този композитор, защото той щял да развали гласовете, било скучно за публиката, оперите му дълго. Но ето наче дойде времето, в което нашите певци, изключително талантливи и надарени, днес да обикнат толкова много този композитор, че се надпреварват да участват и да работят с удоволствие. Пръстен на Нибелунгите да бъде осъществен в София бе една невероятна задача, тъй като този свят бе абсолютно непознат, както за нашата публика, както и за съответния състав. Пръстенът на Нибелунгите е произведение, което си позволяват само най-големите театри в света. Изискванията са огромни. Това е една голяма задача, която в името на това Софийска национална опера да бъде катапултирана на голямо интернационално ниво се зае господин Карталов. Невероятна задача. Всички сме свидетели на един много успешен резултат, който беше зачетен в цял свят, което повдигна нивото на национален оперен театър. Няма такава илюзия и лъжа, че Вагнер развалял гласовете. Вагнер се пее по един и същи начин, с едни и същи акорди. Въпросът е как се поставя гласа и каква издръжливост има този глас. Аз имам един урок от Байройт, когато виждах публиката заспива. И аз съм се чудил как тези хора, които плащат по 200, 300, 400 евро за билети, изведнъж медитират, унасяйки се от това вълшебство на музиката на Вагнер. И си казах, аз моята публика няма да ѝ разреша да заспива. И тогава намерих моя ключ да направя така, че публиката постоянно да бъде будна и в никакъв случай да не се отпуска на креслата. Когато има внимание на режисьорска концепция да задържа интереса към действието, а не само в пеене, което е номер едно, но то не е достатъчно, защото актьорското присъствие на героя, на персонажа, на характера е също водещо. Затова Верди казва, че музиката и текста нямат никакво значение, ако те не направят ситуация. Затова глагола правя, който е най-важен за артиста, той е този, който мотивира актьора в израза на пеенето да работи на сцената. Музиката
Амагурата там е друг свят на, на фантазии и на, на идеи. Рихард Вагнер е написал няколко опери с сцени в пещери. Едната е Нибелхайм, където богът на боговете Вотан слиза да открадне златото от Алберих, джуджето, който пък е откраднало златото от рейнските държели, и под земята, в неговото царство, там той изковава магическия шлем и пръстена, с който той ще владее света. Как може друг да владее света? И Вотан слиза със своя адвокат Логе, открадват от него златото и съответно пръстена. И ето ти една сцена, която е точно за пещера. След това вкарах един фрагмент от Парсифал, където в едни сталактити видях рейнското злато, така осветено, сега че точно това е рейнското злато, нали, във въображение, във фантазии. И така публиката пътува в продължение на 2 часа от една точка до друга, където има 9 сцени на различни места. И когато публиката се спре на едно място, вече там тече едно действие. Така че едно приключение, едно пътуване в подземното царство на Нибелхайм, зрителя вижда много, много, много такива интересни места. Ла-ла-ли, ла-ла-ла, израза. И винаги мислете, че ви снима камера. Лицата винаги трябва да бъдат толкова изразителни заради ситуацията, защото текста и музиката нямат никакво значение, ако не правят ситуация. Знаете го. Много хармонично чувство на единно с артистите на Софийската опера. Казвам и хармонично, и единно, защото ние нямаме никакви противоречия, ако искаме да преодоляваме препятствия. А по-голямо препятствие от това да натовариш на артист да бъде активно ангажиран в действие и нито за миг да не спира да мисли какво ще се случи в следващия момент към момент, от сцена към сцена, то това е едно голямо натоварване. Но когато ние натоварим певеца и с по-специфични физически движения, то тогава задачата става още по-интересна. И това е въпрос на тренинг. Значи артиста трябва да поддържа своята атлетическа форма. Да не се отпуска, да тренира. Както тренира гласа си всеки ден, трябва да тренира и тялото. Ето защо тялото и гласа, те са в едно цяло. Те не могат да бъдат отделни. И спокойно в едно удобство да се чувства гласа. Не, гласа трябва да бъде натоварван. И той трябва да бъде винаги събуден за всякакви действия. Гена Димитрова каза, че певец трябва да бъде готов в 6 сутринта да пее. Винаги тази включеност на артиста и физически, и психически, и гласово, това е успеха, който съвременният актьор трябва да даде от себе си. Като ръководител на Софийската опера, когато дойдат гостуващи режисьори, аз изцяло съм в услуга те да имат най-добрите условия. Но към мен не е така. Аз гледам моите изисквания да не са под нивото на това, което аз съм замислил, но много внимателно да бъда концентриран в харченето на средствата. Паралел в два свята. Един е да знаеш как се прави театър, а другото е как създаваш този театър. Между правенето и създаването аз намирам голяма разлика. Едно е да твориш необезпокояван от никакви грижи за нищо, нито за средства, нито за спонсорства, за търсене на хора. Докато менеджмента точно това рамкира. Ти да внимаваш с какви средства разполагаш и как да направиш с по-малко средства по-голям ефект. Това го умеехме. Ето на паралел на два свята между менеджмент, внимание с публичните средства и никакво безкомпромисно отказване от това, което ти си замислил като идея, като задача, за да бъде театъра на най-високо върху ниво. Така че директора и режисьора при мен са едно цяло, но в полза на другите по-скоро, не на мен. Софийската опера има специален поглед към българското оперно творчество. Ние направихме няколко опери на маестро Георги Атанасов. И това даде нов живот на първия български оперен композитор. Там беше първата историческа опера, Борислав. Имахме Косара,
имахме една цек. Отиваме към другите майстори на музикалното оперно творчество. Това е Пипков, Панчо Ладигеров, сега Лазар Николов, Марин Големинов. Разбира се, това е наша задача, ние да даваме нов живот на тези композитори. Музиката е визия. Тя трябва да се види. Когато има една хармония между режисьор, художник, диригент, постановъчна част, тогава се работи прекрасно. С австрийския художник Ханс Кудлих аз направих мюзикъла Клетниците за първи път в България. Прекрасна работа. Работим чудесно, подаваме си идеи един към друг и това става едно цяло в нашата концепция да направим едно произведение заедно, видимо и слушано на сцената. Това е тайната. Публиката да се гледа, а сцената да дава обратна рефлексия към публиката, да озвучава това, което се гледа. Тези мюзикали дадаха възможност ние да разширим подхода към зрителя. Т.е. да поканим публика, която никога не е влизала и не желая да влиза в операта. Ние направихме Мамия и отворихме вратите за най-младата публика и за публика, която обича лекия жанр. И така вече получихме едно разширено пространство от зрители и територия на публика, която тя намери място в Софийската опера. В момента имаме много публика и много млада публика. След Мама Мия дойде Клетниците, след това Шрек и Баща ми Бояджията. Това беше един поклон към Петър Ступел. Аз имах много хубави отношения с майстро Ступел и в негова чест, по повод 100 годишнината от рождението му, исках да направим този подарък. И не сбъркахме, защото сега този мюзикъл се играе на малката сцена и в него играят най-млади артисти. Тук са спектаклите, които се представят петък, събота и неделя за онези зрители, които ще бъдат бъдещата публика на Софийската опера. Ще видите как нашите зрители с огромно вълнение за първи път в живота си влизат в Софийската опера и присъстват на живо оперно представление. Нашите традиционни годишни концерти са много интересни, защото ние не обявяваме предварително програмата. Но ние държим на този си принцип. Вярваш ли ни? Заповядай. Няма да те подведем. Идеята ни е публиката да бъде ощастливена, да се чувства специално и по този начин заедно да отпразнуваме новата година с поглед към следващата. И въобще тези спектакли са много, много вълнуващи и за самите нас. А накрая аз имам разрешението и привилегията на оркестъра на Софийската опера да дирижирам валса номер 2 на Шостакович. Но се явявам пред оркестъра така, че никой да не ме познае в различни одежди, в различни маскирани такива мои измишльотини
и всички се забавляваме. Винаги съм имал мечта да идват много гост-режисьори. Но има проекти, където продуцентите задължително искат моя подпис. Така че, случайно или не, една голяма част постановките са моя режисура, защото те са мислени за гастроли в чужбина, преди всичко в Япония. Така че в този дълъг период от време, спонтанно и задължително, непринудено, ние трябваше да направим тези спектакли по поръчка на импресари и на продуценти. Имаме един общ език с моите колеги, артисти, хора, оркестър, балет, на първо място солистите. И работим, мисля, че добре и много успешно. Дойде предложението да направим нов ринг и по този начин да имаме и предложение за ново гостуване с Пръстена Нибелунга. Това беше главната мотивация ние да направим нова постановка. И като имаме това, сложихме Тристан и Изолда, и Парсифал, и Летящия холандец. И така продължение един месец, един мини Вагнер фестивал, като казвам мини, защото големия Вагнеров фестивал е в Байроид, ще имаме удоволствието да очакваме нова Вагнерова публика и да създадем нова българска публика за нашите Вагнерови постановки. Без огромен труд, без сънни нощи, посвещения, често пъти и лишения, ако са необходими, изкуството не е демокрация. Изкуството е работа, работа и работа. Оптимизмът винаги има надежда, има вяра и желание всичко да става по най-добрите канони на изискванията към това да си човек на изкуството. Но без труд и без онова, което ти трябва да си върховен на сцената, няма как да се случи. Every year we had one performance and yes. Large everybody. I'm sorry, I'm too late because I was singing. I was singing Sigmund until 2 years ago, yeah. You know. I'd like to offer you to be mystical, yeah. Not to be rubber. I just don't want it to do it too open to Holland. And my adventures to the dream, it's nice, huh? Първото нещо, което трябва да се мисли, да се правят нови музикално-сценични произведения. Заглавия, които никой не са поставени, за да предизвикат провокации в зрителя. Но това не е лесно, защото публиката често пъти предпочита да види онова, което тя си знае. Това е интересното, да убеди зрителя да посегне към друга литература, която той не е чел. И по един начин много елегантен да се отива към едно съвременяване на постановките по този начин, по който не когато са писани от композитора, в една динамика, която днес съществува и тя не може да бъде никога сравнявана. Но това е и много опасно, защото един съвременен театър може да убие завинаги едно заглавие и съответно да накара публиката да намрази операта. Балансът е много интересен и много важен. Затова аз намирам утеха в спектаклите на открито, където каквото поискам всичко мога да направя и публиката ми го харесва. Така че бъдещето на операта за мен е в откритите оперни сцени. Ами, когато народните милиция не ме пусна да пътувам за Байроид, аз влязох в Александър Невски, много тържин и казах, ако има Господ, аз ще замина. И заминах. Вярвам. Когато ние имахме спектакли на Борис Годунов пред Светия храм Александър Невски, една капка дъжд не падна, защото ние бяхме изкарали много икони.
Много свещи бяха запалени в тази голяма церемония при коронацията на Борис Годунов и всичко беше прекрасно. Бог беше с нас. Вярвам в това, което сме сътворили. Но аз никой не гледам сцената, гледам публиката. Тя сцената живее, тя работи. Но за мен е важно как зрителите приемат това, което сме направили. За мен това е по-важно. Не, аз за нищо не съжалявам, но това не е мой избор. Това е божествен избор.